Пак ще разкажа. Терасата, както виждате, най-високото място в комплекса, е разположена така, че изграждането на църквата е било затруднено е било, строителите са били затруднени от това да спазват канона. Защо? Единственият подход към църквата е от изток. От изток не може да бъде входа. От изток винаги е алтара. Тук е апсидата, както виждате. Тя е била базиликален тип, с 3 кораба. Има голям нартекс и голям наос. За планинска църква е значително съоръжение. На юг, там е юга, склона е почти отвесен. По тази причина те са изградили много стабилна, много здрава подпорна стена с контрафорси. Може да се надникне, тя е разкрита, която дублира южната стена на църквата, стената на южния кораб. Установено е, че църквата има два периода, категорично. В тях има реконструкции вътре от двата периода. Тя е построена в 5 или 6 век след Христа и затова е този тип раннохристиянска базилика. Установено е и светиградски смисъл като материали, установено с много находки, с монети и с един прекрасен мраморен канцел, една олтарна преграда, част от която се съхранява в общината в момента. Обаче, за да се спази канона, да се върна на това, те са се принудили да оформят тази пътека, в която минават юлите, които пък обират водата от скалата и отвеждат. И тук тези груби стълбички и да заобиколят, за да направят ход от север един и ход от запад, разбира се, както е нормално. Западната част на площадката е отвесна скала. Северната е тази висока скала и единственият подход е от изток. Тази причина те се оформят съвсем ясно се личи как скалата е работена с такъв инструмент, стабилен железен инструмент. И всичките тези теории по-рано, които съществуваха преди проучването на комплекса, че това е един голям тракийски култов център, че тази стълба има култово предназначение, че горе бил алтар. Не. Това е една стълба, която води към едно водохранилище. Сега, това помещение е много интересно. За него също има сумата интерпретации. Води се скална громица в първите публикации. Това са публикациите на Шкорпио още от 11-12 година, братя Шкорпио, и по-късно на една експедиция на Института по трапология, която посещава мястото, вижда обекта и го приличава за скална гробница. Но от известните до сега около 50 източно-родопски скални гробници, тази няма нищо общо с тях. Нито като план, нито като вход, нито като пространствено разпределение, нито ако щете дори като подход. Това помещение, не знам какво е имало преди него, но със сигурност е функционирало заедно с църквата. Тоест синхронни са. Въпреки че занимавам с тракийска археология, не искам да си измислям. Всичко установяваме, всичките наблюдения до сега и на колегите и моите, че става дума за едно едновременно изсичане. Дори следите на инструмента, така наречена рибена коса, много ясно се вижда тук на този ули, може да го видите и вътре. Същия инструмент е работил. Вътре, в една скална громица няма защо да има система за затваряне, нали? Отвътре. А това има система за затваряне. И има, по-скоро това е една килия скит, най-вероятно. Има и друга възможност, по едно странно обстоятелство, което може по-късно да е приспособено. Ако обърнете внимание, има и уличета тук и тук, които въвеждат водата вътре. Кой би въвел вода в една скална громица или в помещение, което се обитава? Значи тук пада вероятността за скит, ако не е по-късно това. И тогава идва една друга вероятност, една друга възможност. Това помещение да е използвано в раннохристиянския период като баптистерий, кръщелно. Където, тук става акустика, където са покръствали. Разбирате ли? Събирали са вода, защото тук няма как да събират вода, и си извършвали ритуал. И сега, между другото, хората, които идват тук, го смятат за нещо такова. Погледнете какво има вътре. Сложили са икони, сложили са такива неща. Погледнете, не е страшно. Други години е много неприятно, защото се пълни с вода и съответно с насекоми. Сега има
Рисувана икона красива доста.